11 месеца. Толкова бяха нужни за проучването на ромските традиции и обичаи в трансграничния регион България-Румъния. Този проект сам по себе си е изключително провокативен. Той изисква малко или много промяна в мисленето. Ще ни гостувате ли? Да. И па ще ви приемаме с драго сърце, защото се нуждаеме от такива хора като вас. А промяната се налага, защото ромите не са това, което бяха и имат потенциала за изграждането на туристически продукт. Вярвам, че етнотуризма, в частност в нашите условия в България и в Румъния, ние имаме много роми, които роми от своя страна имат своята много интересна самобитна култура, която аз съм сигурен, че ще представлява интерес, представлява и за бъдеще ще представлява интерес за не толкова за нашите местни граждани и съграждани българи, които са наситени малко или много от тази култура, но по-скоро за чужденците, за хората, които търсят различното, нетрадиционното, които търсят да се запознаят с новите култури. Монтанския квартал Кошарник местните ни посрещат с занаяти. Бай Андрей от 66 години ръчно изработва вериги, без да печели много. С шепа хора за клиенти, няма средства за модерна техника, няма и сили за конкурентна способност, но има желание да е полезен. Заповядайте! Кофти с варог! Почваме от първата. Първата процедура е това. Прима процедура е унде се тае сърма. Това е втората процедура. А друга процедура е ачаста каре о презинта. Трета процедура. А трета процедура е... Това е четвърта. Ши а патро процедура. А това е вече тук почва да се низят. Една след друга. Се фаче ланцу, една, се атурна... една след друга и си нанизва и става гвече... Уно де алто. Става на ланец. И нел. На няколко километра от Бай Андрей ни посрещат цветните самодейци от местното читалище в квартала. Читалището носи името братя Миладинови, а хореографът на момичетата е самият кметски наместник в квартала Бисер Андреев. По какъв повод правите им, примерно, някаква обмяна на опит? Еми ето сега в момента. А да я вземем толкова? Ну, да, да, да. Друг път? Еми, не, сега, предишния път, когато ходехме, нали, визитата в Румъния и сега. А хост ън Румъниян визита пе проектова теста. И се надявам това за в бъдеще да стане една традиция. Подобни обиколки имаше и от Татък Дунав, а групите бяха разделени на две – за обикновени туристи и за журналисти. Този вид етнотуризъм се практикува в градове в България. Така не. Съществува. Мога да посоча за пример градът Сливен, където има практики и такива добри специално френски туристи, посещават чрез туроператор, посещават техния квартал. Моите очаквания са колкото се може повече хора, които се занимават с организиране с туризъм, които се занимават с водене на групи и предлагане на туристически продукти, да ни гледат сега, да видят, че има нещо, което е направено по тази тема и да се възползват от проучването, от материалите, които са направени по проекта, за да могат да създадат своите собствени туристически продукти. Ръководителите на проекта се надяват след цялото приключение фразата «Ромско гето» да придобие друго значение –